В това видео ще разгледаме какво ще бъде времето в България за предстоящите празници и какви са ни шансовете за снежна Коледа. Като за целта ще използваме като за начало GPS модела и неговата карта на температурата на 850 хектопаскала. Стартираме с начална дата 17 декември, която е днешната, и нека да видим сега какво се случва през следващите дни. Може да видим, че времето в България остава студено до 22 декември, когато може да очакваме известно затопляне на времето, и то ще продължи точно до Коледа, до 25 декември. Като на 25 срещу 26 декември може да видим как от север-северо-запад ни удря студен фронт и поне според модела GPS се очаква доста сериозно застудяване, като температурите на 850 хектопаскала да паднат дори до минус 10 градуса. Като очакванията естествено на този модел са за сухо нахлуване, без наличието на циклон, без наличието на валежи, но студено време от 26 до 31 декември е това, което вижда поне моментното обновление на GPS модела, което на мен се струва и логично поне към конкретния момент. Но трябва да се има предвид, че дори периодът една седмица е доста голям за моделите, има голяма степен на несигурност. Така че, ако наистина имаме една главна идея за наличието на студен фронт на 25 срещу 26 декември, ако този студен фронт, примерно, бъде насочен по-назапад към Средиземноморието, все пак бихме могли да имаме шанс за образуването на средиземноморски циклон и на валежи от сняг. Но това предстои да се изясни в следващите обновления на моделите. Сега нека да погледнем и другият основен модел, Европейския център за средносрочно прогнозиране, който между другото точно в момента се обновява. Предното му обновление беше доста подобно на сегашното на GFS модела, но нека да видим точно какво дава в новото си обновление. Ще видим тук картата отново на 850 хектопаскала, която е доста добре за ориентир. Нека да видим сега какво се случва в следващите дни според Европейския център за средносрочно прогнозиране. Може да видим много подобно на GPS модела от 22 декември, известно затопляне на времето, като отново се очаква то да продължи точно до Коледа 25 декември. Като след това имаме студен фронт от северо-запад, но при Европейския център за средносрочно прогнозиране това застудяване от северо-запад е доста по-слабо. Това, което е основната разлика, която може да видим между двата модела. Но поглеждайки като цяло модела на това, което дава Европейския център като циркулация, все пак може да видим, че има потенциал за доста студено време в края на месеца. Дори и според Европейския център за средносрочно прогнозиране може да видим как тук се е изградил вече антициклона над Западна Европа и имаме образуването на доста студено ядро над Северна Европа, което само чака да се спусне към Югоизточна Европа. Така че това, което може да обобщим е поне според момента, според очакванията на моделите от 26 декември до края на годината, до 31 декември, може да се очаква доста студено време, като около 25 срещу 26 декември ще имаме студен фронт, който евентуално може да се превърне и в валежен фронт с снеговалежи, но това е в някои конкретни случаи, които предстоят да се видят в следващите обновления на моделите. Естествено, ако има такъв вариант с образуването на сериозен морски циклон, аз ще направя допълнително обновление в следващите дни на тази прогноза и ви желая хубави и весели празници!